чакайте. Арестувам лога на последователите ми. Така че влизам в моя канал. Subscribe дайте. Гледаме новото видео на паркур. И първо нещо, което ще такова е един от най-вредните филми, който от миналото съвреме, колкото разбрах. Който ми пише почти навсякъде коментари, който е много готин. Именно, за който между другото съм пускате на го видео без искам. За който съм абонирана, Марио Апосол. Ще оставя линк долу в описанието за канала, много як. Рисуваме това лого. Let's go! Окей. Видяме резултат, продължаваме следващото нещо. Бързо, няма батерия, човек. Камерата е 3% между друг човек, който е малко дълго време. Харибо, който също не обвинито и прави на тема Добър. Ето, това е логото, аз съм Харибо. Така ще имаме и него оставам си, който тук да гледам. Готово. Ето. It's original. Оставям линк долу в описанието за тези канали, за да ги лайкнете и subscribe-нете. Чао!